Хора, тук се опитвам малко с крипъри да изкарам дърво. Ела, тук ела. Не, бе, защо се взриви? Ела ми зомби. Бой! Кой ме уби, бе? Вие ли сте? Не, зомби апокалипсис, какво става тук? Какъв е този зомби апокалипсис, бе? Чакай да си посия с името поне. Така. Ай, чао. Окей. И тук взех една кокошка и мисля да си правя ферма за кокошки. Оттам още една яда да взема и нея. Айде. Айде, двечките. Мисля да им... Три станаха. Мисля да им изкопая една дупка и там да живеят. Примерно 4 блока. Хора, вече... преди малко имах 3 кокошки, вече имам само 2. Тази избяга, която... това се случва с тези, които са избягали. Тези ще ги размножавам. Ей тук в тази дупка. Advancement. Окей, вече имаме ферма за кокошки. И хора, това беше за това видео. Надявам се да ви е харесало. Направих си 2 ферми, не, по-скоро 3. Ферма за хляб, ферма за моркови. Какво стана сега, бе? Нещо стана. Ферма за хляб, ферма за моркови и ферма за кокошки. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Херник, от мен чао!